Множествената склероза е автоимунно, възпалително, нервно-дегенеративно заболяване. Характеризира се с плаки на демиелинизация, които засягат централната нервна система. Първите сведения за описване на това заболяване датират от далечната 1868 година и са направени от Жан-Мартен Шарко, френски невролог и патоанатом. Пристъпите са непредвидими, с различна продължителност и повторяемост. Наблюдават се прояви на болки, тревожност, емоционална превъзбудимост, нарушения в слуха и зрението. Това заболяване засяга предимно младите хора и се нарежда на второ място по инвалидизация след травматизма. За съжаление, етиологията, т.е. причината на заболяването, остава все още неразгадана и в наши дни, въпреки развитието на съвременната невроизобразяваща техника, на познанията в областта на неврогенетиката, невробиологията. Но съществуват различни теории, които обсъждат едно съчетание на демографски, географски и генетични фактори. Честотата на множествената склероза е много по-висока сред населението на страните в Северна Европа и Северна Америка. За България специалистите определят среден риск на заболеваемост. Натрупаният епидемиологичен опит подсказва, че боледуват предимно хората от бялата раса. Почти не боледуват хората от черната раса, също така ромското население. Там е много нисък процент на заболелите от множествена склероза. Това означава ли, че има някаква зависимост от витамин D, прякото излагане на слънце? Точно така е. Това е една от тези теории, че с отдалечаване от екватора намалява всъщност прякото излагане на слънце, намалява продължителността на осветената част от денонощието. А витамин D и най-вече неговия активен метаболит е изключително важен, не само като просто възпалително средство и антипролиферативно средство, но витамин D участва и в регулацията на имунната система. Доказано е, че множествената склероза е автоимунно заболяване, при което в човешкия организъм започва да се изработват антитела, които са насочени срещу така наречения базичен протеин на миелина, вследствие на което той се разпознава като чужд и започва да се разрушава. Тази миелинова вивка е изключително важна за аксона, защото чрез нея всъщност се извършва предаването на нервния импулс от една нервна клетка на друга. Освен тая теория за витамин D, съществуват и някои други рискови фактори. Например, обсъжда се възпалителни заболявания, най-често това са инфекции, вирусни инфекции, например, по типа на морбилната инфекция. Също така травматизма би могъл да се обсъжда като или рисков фактор, или като провокиращ момент за появата на първите симптоми при тези болни. Друга интересна теория е свързана с генетичната предиспозиция или генетично предразположение на определена категория хора към повишена възприемчивост към това заболяване. Става въпрос за известните HLA типове, HLA-DR и също така някои HLA-B типове, при които е доказана по-висока възприемчивост към болестта. Това, от друга страна, хвърля известна светлина за някои фамилни случаи на заболяването, тъй като много често ни задават този въпрос, има ли наследственост. Наистина и в моята практика имаме случаи описани на две сестри, на родител с дете и родител с две деца, но това са сравнително редки случаи, много малък е процент на пациентите, при които е установена фамилност на заболяването. Рискът за жените е два пъти по-висок, отколкото за мъжете. Тази коварна болест има няколко форми на проявление. Има няколко клинични форми описани на това заболяване. Най-разпространената е така наречената престъпно-ремитентна или престъпно-ремитираща форма, при която се редуват състояния, които са свързани с влошено състояние, с поява на симптомите, след които тези симптоми могат напълно да отзвучат или така наречената ремисия. А може да има и подобрение с запазване на някои от симптомите, но не в такава тежест.
Следващата форма, това е вторично прогресираща клинична форма, при която след такива периоди на пристъпи и на ремисии постепенно нараства инвалидизацията на тези пациенти, прогресиращо се влошава тяхното физическо състояние. И има една друга форма, която е първично прогресираща. Там още от самото начало постепенно се забелязва при тези болни на прогресираща инвалидизация във времето. Това е може би една от най-тежките форми или така наречените злокачествени форми на болестта. Диагностиката на множествената склероза протича през няколко фази. Първо специалистите правят интервю с пациента, за да установят покриват ли се рисковите фактори за развиване на това заболяване. Има ли фамилна предопределеност, травми, оценява се географския фактор. Заболяването засяга слуха и зрението, двигателния апарат, отделителната система. То е полисимптомно заболяване, което понякога затруднява невролозите в поставянето на ранна диагноза. Изключително е важна ранната диагноза. Тъй като ранната диагноза на болестта позволява пък и колкото е възможно по-ранно лечение. След поставяне на диагнозата, невролозите преминават към поредица изследвания. Изключително важна е ролята на ядрено-магнитния резонанс, тъй като без това потвърждение с магнитно-резонансната томография ние не можем да поставим сигурна диагноза на множествена склероза. Магнитно-резонансната томография позволява да бъдат обективизирани тези плаки на демилинизация, които са разпръснати във времето и пространството. Това е много важна характеристика. Разпръснати са в предимно бялото мозъчно вещество, главния мозък и гръбначния мозък. И освен това, изследването на зрителната острота, на зрителните периметри, очното дъно също могат да подскажат някои характерни промени, които са важни за поставяне на диагнозата. В така по-рядко, но в миналото изключително много разчитахме на изследването на ликворната течност, цереброспиналната течност, т.е. извършването на лобална пункция, тъй като там също има някои характерни изменения, които биха могли да предразположат и да предположат, че се касае за множествена склероза. От съвременните методи електрофизиологични, това са евокираните потенциали. Зрителни, слухови и соматомоторните евокирани потенциали. В медицината има три основни метода на лечение. Един е свързан с, ако знаем причините, т.е. етиологичното лечение. В този случай ние не можем да използваме тя възможно, защото не е известна етиологията на заболяване. Втория начин е да се лекува механизмите, т.е. патогенетичния механизъм, по който се развива болестта. Доказано е, че това е автоимунно заболяване и в този смисъл най-широка употреба намират медикаменти, които се използват в периода на пристъп и в междупристъпния период. В периода на пристъп в цял свят приложението е на кортикостероиди, а в извънпристъпния период си позволяваме да използваме така наречените модифициращи хода на болестта медикаменти, към които спадат интерфероните. Галатерамер ацетат, това е един синтетичен полипептид. И сега от няколко години в България разполагаме и с таблетни форми за лечение на заболяването по отношение на патогенезата, пак казвам. Приложение намира имуносупресираща терапия, тъй като по този начин може да се потисне тази повишена автоимунна активност в организма. В редки случаи при остри, тежки пристъпи може да се използва плазмафереза или имуноглобулини, но те не са приоритетни. И на последно място, но не по значение, това е симптоматичното лечение, което е насочено към конкретното оплакване на болния, дали то е примерно някакво безсъние или повишен мускулен тонус, нали, скованост в крайниците или пък нарушение в тазовите резервуари. Депресията също или пък когнитивните нарушения могат да бъдат съответно лекувани с конкретни медикаменти. Бих добавил някои така нетрадиционни методи на лечение, но те са важни. Например, във Варна ние практикуваме доста отдавна и имаме доста богат опит в тая насока приложението на хипербарната оксигенация, т.е. на барокамерата при тези болни. В тая насока даже има една общинска програма, която всяка година субсидира
лечението на една група от пациенти, които са от, конкретно от Варна. Правят се сеанси от 10 до 20 сеанса. Там целта е да се подобри така общия тонус, да се подобри. Има един симптом, който е много характерен на постоянна умора при тези болни. Имаме добри резултати с барокамерата, но и някои други физикални методи на лечение. Ако става въпрос за повишен мускулен тонус, и криотерапията може да бъде използвана. Понякога кинезитерапия е изключително подходящо. Различни подводни масажи, тангентори и така нататък. Каква е прогнозата на един болен от множествена склероза? Прогнозата е свързана с ранната диагностика. Колкото е по-рано, аз казах вече, поставена диагнозата, толкова по-големи възможности да се забави тази инвалидизация, тъй като това е едно хронично заболяване. И ако остане недиагностицирано и ликувано, риска от бърза инвалидизация е много голям. Добрата новина за тези пациенти е, че съществуват и случаи, при които след първия пристъп може да има различен период от време, в който те да се чувстват добре, без дори да провеждат някакво лечение, но това е илюзорно и ние по принцип сме приели едно поведение, което е, смятаме, че това е правилното поведение. Това е европейските гайдлайни, американските го налагат като поведение при диагностициране на заболяването, да се търси колкото е възможно по-рано започване на лечението. Последствията от това заболяване са не само психологически за пациента и семейството му, те са социални и икономически. Затова усилията на специалистите са насочени върху ранната диагностика с цел съхранение на добро качество на живот и бърза социална адаптация на пациентите. Не можем да се предпазим от всичко, разбира се, но има ли нещо, на което можем да обръщаме внимание в ежедневието си, така че да профилактираме един вид? Дали е двигателен режим, дали е въпрос на диета? Има ли някакви доказателства върху това, примерно хранителен режим, да се отразява добре? Съществуват някои така публикации, наблюдения клинични, които предполагат, че употребата, например, на омега-3 киселините в известна степен може да подобри състоянието или има някакъв превантивен ефект. Те се съдържат основно в рибата и то най-вече в сьонгата. Вече стана въпрос за витамин D. Ние от една година така съветваме нашите пациенти да се изследват нивото на витамин D, тъй като е доказано, че в периода на пристъп нивото на витамин D спада много. И моите първи впечатления са наистина, че витамин D при тези болни е с ниско съдържание в организма, което предполага наистина връзка да съществува между съдържанието на витамин D или недостига на витамин D с развитието или обострянето на заболяването. Иначе другите препоръки, които бих дал, тъй като много често стресът е този, който отключва заболяването. Не казвам, че това е причина, но той може да бъде отключващ фактор, а да се придържаме към един по-здравословен начин на живот. Ако може трудният работен ден да бъде заместен или да бъде последван от някакво физическо разтоварване, на разходка, в приятна среда, танци и така нататък. Тоест положителните емоции също имат значение. И в този план също така не на последно място ние работим и с психолози понякога, когато има нужда пациентът да бъде така посъветван, да търси баланса в живота, един баланс между стремежа за успех, стремежа за благополучие финансово и все пак здравето, което ми се струва, че няма цена. Това е най-голямото благо на човечеството, на човешкото здраве. Епидемиологичните изследвания сочат, че в България броят на болните е между 3500 и 5000 души, като всяка година има по 100 нови случаи. Проблемите на болните трябва да бъдат решавани не само от здравните работници, но ние много разчитаме на подкрепата, която ни предоставя. Има една фондация, която е на болните с множествена склероза.
имаме добра колаборация. Те имат във Варна също клон. Много често правим срещи с тях, запознаваме ги с новите методи на лечение. Предоставим им брошури в насока точно това, което е да се увеличи тяхната познаваемост на заболяването. Тези препоръки, които току-що някои от тях ги дадахме. От друга страна, Националната здравноосигурителна каса осигурява напълно безплатно лечение, т.е. 100% реимбурсация с най-съвременното лечение на това заболяване. Това също е много важно за българските пациенти, тъй като те са равнопоставени с пациенти или болници в Европейския съюз, в Щатите, в Африка и в Азия. И разчитаме на институции като Медицинския университет, като болницата, които ни предоставят пък възможност да участваме в така наречените клинични проучвания, които имат за цел да разработят съвсем нови медикаменти с надеждата, че те ще осигурят много по-добри резултати при тези пациенти. В момента на територията на клиниката, която ръководя, направлението неврология, имаме 4 такива проучвания, които са насочени в разработването на най-новите медикаменти. Добрата новина е, че се търсят варианти за таблетни форми. Нещо, което много улеснява приема на лекарството. Пациентите предпочитат тези таблетни форми. И също така приложението на моноклонални антитела. Също е един хит в лечението на това заболяване. И бих си позволил да коментирам и трансплантацията на стволови клетки, една амбиция, на която сме коментирали с ректора на Медицинския университет, евентуално в рамките на едни такива проучвания да започнем и ние да правим такива изследвания, защото има описани, има натрупан доказателствен материал, че би могло да се окаже, че е полезен този метод за лечение, но особено на по-тежките форми, които не са се повлияли от традиционните медикаментозни средства. Още нещо искам да кажа. Има една световна организация на болните от ТМС. Техният апел, последния, който бяха отпратили към институции, към лекари, към всички, които проявяват загриженост към болните и техните близки, той така гласеше: ние не се нуждаем от вашето съжаление, ние се нуждаем от вашата подкрепа. И аз съм сигурен, че ние можем да им осигурим тая подкрепа. В този смисъл, във Варна, на територията на болницата, работи експертна комисия, която е към Националната здравноосигурителна каса. Тя е една от малкото експертни комисии на територията на страната, на която е гласувано доверието ние наистина да поставяме диагноза и да препоръчваме лечение, което смятаме, че е най-подходящо за тези болни.